Йодът – приятел или враг на щитовидната жлеза? Всички го коментират, но малко го разбират. Едни ти казват: избягвай го на всяка цена, дори не използвай йодирана морска сол. Други ти казват: пий си водораслите, нищо ти няма. А реалността каква е? Както обикновенно се оказва, не е черно-бяла. Йодът е основен градивен елемент на щитовидните хормони Т3 и Т4. Съответно, цифричката 3 или 4 обозначава от колко йодни атома е изграден конкретният хормон. Но в случай на автоимунно състояние като Хашимото, неконтролираният прием на йод може да влоши възпалението и да обостри симптомите. Затова, какво да направиш? Първо, не действай насляпо. Второ, направи си изследвания. Трето, консултирай се с лекар или специалист преди да започнеш да приемаш йод под каквато и да било форма, включително водорасли. В специализираната 3-дневна онлайн работилница в подкрепа на щитовидната жлеза, която ще се проведе между 1 и 3 август, ще получиш яснота не само по тази тема, но и още много други, които често остават неразбрани. Аз съм Евдокия, нутриционист и горд приятел на Хашимото от цели 17 години. Очаквам те!